Hello! Hello, my friends! Colors: Цветовете. red, Червено, green, зелено, blue, синьо, white, бяло, black, черно, yellow, жълто, orange, оранжево, purple, лилаво, dark green, тъмно, зелено, light blue, светло, синьо, gray, сиво, beige, бежово, brown, кафяво, pink, розово, violet, виолетово, navy blue, тъмно синьо, turquoise, тюркоазено, синьо, maroon, червен нюанс с лек кафяв оттенък, magenta. пурпур. Have a nice day!